Няколко дни преди да празнуваме Рождество Христово, искам да ви прочета предсказанието за идването на Исус, записано в Библията. Господ изпрати ангел Гавриил в един град в Галилея, наречен Назарет, при една девойка, сгодена за мъж на име Йосиф от Давидовия род. Девойката се казваше Мария. Ангелът дойде при нея и я поздрави. Ти наистина си благословена, Господ е с теб. Ангелът ти каза: не се страхувай, Мария, Божието благоволение е с теб. Чуй, ще заченеш в утробата си и ще родиш син, когото ще наречеш Исус. Той ще бъде велик и хората ще го нарекат син на Всевишния. Мария попита ангела: как ще стане това? Ангелът ти отговори: Святия Дух ще дойде върху теб и силата на Всевишния ще те осени. Затова и святото дете, което ще родиш, ще се нарече Божий син, защото за Бога няма нищо невъзможно.